Този спортен комплекс преди колко години беше? Няколко години е там от тоня прозорец, точно Бойко Додов може да ви каже, го гледах това нещо. Къде е Додов? Ето ме. Какво ти казах им, кажи тогава? Ами вие казахте, това нещо наше ли е? Имам предвид на общината. На общината и с удоволствие научи, че е все още нашо и каза, дайте ми плана, колко ще струва, за да осигуря парите и да... И му казах, как не са го откраднали още. Ето, това е Точно тогава беше минала синя червената мъгла и София и нямаше имотче не засегната. Господин Борисов, беше Москове по-висок от вас. И вижда по-надалече. Да го пробваме и него на тройката. Тройка. Вкарах ти вече тройка. Само Насков кара, всичко друго се изложи. Така че и тогава решихме, взехме решение. Поздравявам и госпожа Фандъкова и всички останали, които работиха много. Едно прекрасно съоръжение спортно. Виждате поливни системи, парзалки ледени, баскетболни игрища, тенис игрища, тенисна маса, футболни игрища. И затова съм поканил тук имената в спорта, които са безспорни, да си кажат мнението, защото виждате колко деца, колко нещо има в този квартал. Сега продължаваме с парка, така че почваме на 1 септември строителството на парк Възраждане. Много хубаво съоръжение. Госпожо Фандъкова, да припомним на каква стойност е проекта. Моля? Каква е тайната на ГЕРБ да постигне видими резултати в София и коя е най-важната реформа, реализирана в столицата? Минавате с камерите, снимате и показвате на хората. Ако до вечера дойдете, ще видите сигурно до 10 часа 11 го е пълно с деца. На каква стойност има проекта? Господин премиер, изпълнителната власт планира ли някакви действия, инициативи във връзка с войната по пътищата, която взима все повече жертви? Нещо в тази връзка мисля, че ви да вижте, просто трябва да се спазват законите. И ролята на семейството е изключителна тук, защото тези, които излизат да карат така по вечерно време по пътищата, и ние ги преследваме само полицията от едно место на друго да ги предотвратява, също имат родители вкъщи. Тези колеги подготвят през деня в сервизи, майките, бащите им, родителите им, баби, дядовци ги гледат. Къде са им децата посред нощ да карат така? Така че, какво искате? На всяка права отсечка, ние всеки ден строиме все по-нови пътища. Това значи ли, че на всяко едно отремонтирано място трябва да слагам и по един патрул денонощно да стои, за да пази това, че родителите не искат вечерно време да знаят къде са им децата? Така че... Моля? Как да не са достатъчно ясни? Кой закон позволява да отидеш и да караш превишена скорост, да нарушаваш обществения ред, да дигаш шум и всичко останало? Кой закон го позволява? Но кой родител ми е по-интересно позволява детето му да отиде там? Кой родител? Искате ли да приложим малко репресия? Полицията да ги накараме да бъдат по-твърди с тези хора и да видите по сутрешните ви блокове ще бъде държавата, децата, те милите, отишли, малко да се повозят, някой ги тормозил. Това ли искате? Да си влезат в ролята родителите. Какво? Трябва ли според вас гонките да се запишат изрично в закона като престъпление? Сега не е така. Ние ако всеки ден всяко нещо, от което се нарушава, го записваме наново и наново в закона, те станат халвадийски тефтери, тези закони. То и сега е забранено. Къде има разрешено това да се прави? И аз затова повече като родител питам, те знаят ли къде са им децата? И държавата ли е длъжна на този, който си е направил деца, да отиде и нощно време да го пази непрекъснато, че правят такива неща. В интернет се организират. Родителите им знаят, те ги виждат. Си мълчат. Фандъкова е учителка. Образованието е важна част. Но тук нататък семейството и родителите и възпитанието на децата е задължение на цялото общество, на всеки родител. Насищаме сега с камери, насищаме с полиция, но това са допълнителни ресурси, които отиват. Направихме пътища, една мантинела здрава няма. Една мантинела, просто кара се по безумен начин. Не знам с
какви средства вече да се борим. По-тежки санкции, повече хора на пътя, полиция. Полиция изкарваме навсякъде. Даже си наруших заповедта за август месец от 1 септември. Разреших на МВР да изкарат полицаите и да спират, въпреки желанието ми. От 1 септември ще ги върна обратно в изходно положение, разбира се, но защото полицията казва, ние не можем да смогваме с камерите, да събереме фишовете от нарушителите. Толкова много нарушители са. Ама това е цялото общество. Трябва да сме като един в това отношение. Не съм аз човека, който трябва сега да води педагогически лекции на родителите. Това трябва да е... Може да загине твоето дете, може да загине друго дете. Всякакви хора загиват. Просто... Военната техника зашагала сега след 22 часа. След 22 часа накарах се на началник генералния щаб сутринта. Те се трябвало да пътуват с нощи, само че цистерната се преобърна на Хемус и те решили днес 6 часа да продължат нататък. Точно в петък 6 часа, когато хората се изнасят по северната магистрала към планини и морета, тогава да прекарват техниката. Затова след 22 часа един конвой, да го наречеме така или как се казва, колона, ще нощува в Шумен, другия в Търново. Утре пак след 22 часа ще се придвижат душа да се направят занятията. Ама защо трябваше да се налага да се карам за нещо, което би трябвало да го осъзнават сами. Като изкараш камионите в 6 часа вечерта по тези пътища, какво очакваме? На другия ден репортажи задръстиха пътищата. Просто трябва всеки да си носи отговорност. Напоследък страната пламнаха много пожари и според вас адекватно се справя държавата? Държавата се справя адекватно. Виждате по колко коли, пожарникари, доброволци, горски, непрекъснато харчим над 20 милиона сигурно ще отидат за пожари. Е така заради човешката небрежност, заради тази безотговорност, която не знам. Ще се въздържа от повече коментари, защото тази безотговорност вече е повече. Виждат по новините всяка вечер как горят пожарите. И тези, които ги гасат, са български момчета. И те имат майки и бащи, които са сега на 38 градуса температура и пожара 1000 градуса са там. И те имат родители, те имат семейства. Някой си запалил да си пече сланина или си хвърлил фаса. Що за идиотщина? Просто не... Но да пожелаем успех на всички, които тук ще тренират, работят. Мисля, че добре са се справили. Господин Борисов, от ЦСКА ви призоваха след вашето изказване в Бургас да поискате и отборите в сини екипи да си плащат данъците, а не само червени. Между другото, днеска, без да ме призовават, защото аз за ЦСКА колко съм направил, надали друг е правил. И те да бъдат така любезни, да действително спортно-технически да си решават въпроса, да не се занимават с държавата. Защото по закон държавата нямаме работа изобщо да се месиме в футбол. Така че да не вкарват тема, която не е моя. А днеска данъчните са извикали и Левски, и Славия, мисля, че... Чакай да за Славия не съм сигурен, мисля, че Славия беше. Но тези, които са просрочили плащания, по същия начин, както на тях, днеска са извикани. Преди да ме питат. Така че всеки си плаща данъците. Никой не може да ги отмени. А сега с министър Кралев и господин Горанов мислиме къде може така в спортната база, където особено е държавна, общинска, да подпомогнем с осветление, с терени, това, което е като база. Това държавата може да направи, ще го направи. Вярно е, че Гриши Ганчев се е срещнал с финансовия министър и е обещал, че ще си платят задълженията към НАП. Имате ли го финансовия министър? Той е достъпен за всички, така че който иска може да се среща с нас. Както виждате и тук са колко спортисти, всички те прекрасно знаят, че
сме отворени да им помагаме за всичко, което можем, но има правила, които трябва да спазват. Ще има ли скоро в България осъдителни присъди за чернотото, защото ние само ги наказваме? С глоби за съмнение. Съдебната система не е към Министерски съвет, знаеш добре.